Здравейте от DN Auto. Днес направихме един автомобил, който сме го показвали и друг път как се монтира, затова клипчето ще бъде малко по-различно. Ще покажем какви са допълнителните неща, които правим при монтажа на една такава уредба. Вече системата е монтирана, готови сме за тестове, които ще покажем в движение. Вижда се, инжектори са монтирани, редукторите са монтирани отдолу, правим ги с два редуктора, тези коли, слагаме редукторите отдолу на самата греда. По-интересното при този автомобил е, че сме направили пакет на бензиновия компютър, който подобрява доста от функциите на работа на автомобила по време на движение на газ и дава много по-качествена услуга по този начин. Малко по-късно, като отворим софтуера, ще обясня за нещата, които сме направили в този пакет. Направихме карта на бензин, сега настроихме автомобила и на газ, събираме в момента газова карта. Както виждате, когато са използвани правилните компоненти, всичко е с много точни настройки, нещата стават точно както работи на бензин, така работи на газ, каквато е главната идея на всяка една газова уредба, да не променя като цяло по никакъв начин настройките на бензиновия компютър, да стои в нулева адаптивност и да работи точно както работи на бензин. Малко да обясня каква е идеята на това, което казах по-рано за бензиновите настройки или бензиновия тунинг на компютъра. Имаме човек, с който работим, изпращаме при него бензиновия компютър, той ни прави един пакет от няколко неща за по-оптимална работа на газ. Ще ги кажа едно по едно и ще ги обясня. Един от първите основни причини за това нещо да се прави е ВАП системата. При някои от тези автомобили, след като се сложи газ, се получават диференциални разлики в налиянието в резервоара и това се получава следствие на това, че няма консумация на бензин и оттам автомобила решава, че има някакъв проблем с ВАП системата. Като за да се реши този проблем е добре да бъде софтуерно коригиран този проблем. Другото нещо, което е доста така проблемно за тези автомобили е температурата. Те работят на доста висока температура и като цяло повечето тунинги, които се правят, това е целта, да се сложи термостата с по-ниска температура и да се направи на по-ниска температура, да се включват вентилаторите, да се понижи температурата на работа на двигателя. Третото нещо, което правим е премахваме MDS системата, която по принцип е по-популярна Hemi. Това е системата, която служи за изключване на цилиндрите на този тип автомобили. Защо се премахва? Като цяло, когато един автомобил се експлоатира доста дълго с тази система, се наблюдават износвания неравномерни в работата в двигателя, поради причината, че има моменти, в които когато е разтоварен двигателя, той изключва 4 от буталата си, 4 от цилиндрите си, остават само 4 работещи. Не е ефективно за държава като България, която няма толкова дълги пробези и този тип американски пътища, в които наистина може да се кара разтоварено, основно се карат на къси участъци в България с по-променливо движение, ускоряване, намаляване. Тази система не функционира добре и носи повече проблеми, отколкото плюсове. И няколко допълнителни корекции се правим, които ползваме за по-оптимална работа на газ. Оптимизираме дроселова клапа, променяме малко аванса, за да може да работи по-устойчиво и по-добре на газ и правим корекция върху вторите ламда сонди. Повечето автомобили, които идват при нас, са доста... В България се внасят на доста километри и това нещо със сигурност оказва влияние върху катализаторната система. Като цяло тя е доста произносена. След като направим автомобила на газ, малко или много се променя температурата на работа на катализатора и започва да се записва ниска ефективност на катализаторната система, за да няма свет на чек и да не дразни повечето от нашите клиенти. Ние превентивно правим така, че тази система, тези две грешки да не бъдат отбелязвани по време на работа. Катализаторната система, подчертавам, продължава да работи и колата със сигурност
има качествени емисии и изгаряния. Просто в моменти, в които самият компютър забележи проблеми в разлика между температурите на първата сонда и на втората сонда, записва, че ефективността е ниска, което не оказва съществено влияние върху работата. Затова опита ни показва, че премахването на тези две грешки се отразява добре на работата и не дразни нашите клиенти. Това е в общи линии това, което правим. Направили сме го вече на няколко автомобила, хората са доволни. Започнаха сами да искат да се прави този пакет, за да може да им бъде по-оптимизиран автомобил и да са по-доволни от шофирането на газ. Като цяло приключихме с настройката, виждате, покарахме го автомобила, корекциите са 0. Това значи, че адаптивността на автомобилът работи перфектно, не се налага никаква корекция на компютъра бензиновия да направи спрямо смесите и работата на газ. Горивната карта е идеална. Тук има леки отклонения още в двете диаграми. Това се получава, защото не са натрупани достатъчно километри, за да може да събере по-прецизна карта и да отрази точните стойности на диаграмите. Но като цяло корекцията на тримовете или на смесообразуването е по-точен като параметър. Тук отдолу виждаме жълтите сигнални кръгове, малките кръгчета, жълтите с празните, показват тримовете по време на работа на бензин, а сините показват тримовете по време на работа на газ. Както виждате, картата е презастъпана една върху друга. Това показва, че и в двата режима на работа бензин и газ автомобил работи по един и същи начин, което значи, че сме си свършили добре работа. Ако харесват нашите видеа, абонирайте страницата и не следете, ще опитаме да направим още такива интересни видеа, в които наистина да покажем някои по-нестандартни и иновативни решения в сферата на газовия бизнес. Приятен ден!